Ако серпакът без човек, бих казал, че би бил онзи учител, който винаги си иска в средното образование, което никога не си имал. Здравейте, казвам се Тихомир Йорданов и съм маркетинг менеджер в ВС Revo Group. Това, което ме мотивира, беше порива, желанието да надградя знания. И сметнах, че серпакът е правилното място за това, защото го следя формата от няколко години и сметнах, че ми е полезно в направлението, което съм тръгнал. Програмата е достатъчно гъвкава, дава време да усвоиш материала през седмицата и като цяло е доста, в сравнение с други курсове, които съм бил, е доста по-добре разпределено времево, което намаля напрежението от новонаученото. Академията би била полезна както за начинаещи, така и за хора като мен, които с над 10 години плюс опит, винаги има нещо ново, което можеш да научиш да надградиш. При мен най-полезното беше модулите за семантично SEO, както и техническо. Стойността на курса спрямо цена-качество според мен е много добра, поради причината, че съм участвал в други формати, които са били доста по-скъпи, но знанията, които си получил там, не отговаряха на цената. Програмата не е сложна за хора с опит. За хора без опит със сигурност има нужда от понаучаване на нещата, които биват преподани, осъзнаване на материала. Бих описал академията с една дума и тя би била просветление. И защо просветление? Защото в повечето случаи заради ежедневието, в което живеем, влизаме в едни така тунели, които си мислим, че знаем всичко, а то реално не е така и от време на време е хубаво някой да ти сверява часовника. Ако серпакът без човек, бих казал, че би бил онзи учител, който винаги си иска в средното образование, което никога не си имал, който да те води за ръката и да ти дава знания, които наистина си мислиш, че ги вземеш. Прилагам ли вече наученото? Да. Първо го прилагам в основната ми работа, която е в VS Revo Group, където съм маркетинг менеджер. Там вече имаме супер засилено действие по семантичното SEO на сайта, както и технически след модула на Dido. Успяхме да подобрим супер много скоростта и в 2-3 вече мои лични проекти, които изискват оптимизация.